Аз живея под покрива на Всевишния. Аз ще пребъдвам под сянката на Всемогъщия. Ще казвам за Господа: Той е прибежище мое и крепост моя, Бог мой, на когото уповавам, защото Той ще ме избави от примката на овеца и от гибелен мор. С перата си ще ме покрива и под крилете му ще се скрия. Неговата вярност е щит и закрила. Няма да се боя от нощен страх, от стрелата, която лети денем, от мор, който идва в тъмнина, от погибел, която опустошава сред пладне. 1000 души ще падат от страната ми и 10 000 до десницата ми, но при мене няма да се приближи. Само с очите си ще гледам и ще видя възмездието на нечестивите, понеже съм казал: Господ е мое прибежище и съм направил Всевишния свое обиталище. Затова няма да ме сполети никакво зло, нито ще се приближи язва до шатъра ми, защото ще заповяда на ангелите си за мен да ме пазят във всичките ми пътища. На ръце ще ме вдигат да не би да ударил камък ръка си. Ще настъпя лъв и аспида, ще стъпча млад лъв и змия. Понеже съм положил любовта си в Тебе, Господи, затова Ти ще ме избавиш, ще ме поставиш безопасно, защото съм познал името Ти. Аз ще Те призова и Ти ще ме послушаш. С мен ще бъдеш, когато съм в бедствие. Ще ме избавиш и ще ме прославиш. Ще ме наситиш с дългоденствие и ще ми покажеш спасението, което вършиш. Амин.